Един месец горе-долу преди състезанията, леко разлитане в 5 часа след обяд. Вече горе-долу не е много важно, нали, все още в момента колко летят гълъбите. Важно е да има леко разцъкване. Голям вятър има днеска на 29. Времето за състезанията наближава. На 20 април е първото състезание. На 130 км другата седмица ще започнем вече лека по лека да ги вкараме във форма. Понеже не е хубаво в последния момент да се вкарат гълъбите във форма. Няма да бъдат подготвени за състезанията, които следват. Това е общо взето. Вече ще се види дали правилна тренировка сме правили, дали всичко правилно сме вземали, дали правилната храна, дали всичко е добре, когато дойдат състезанията, когато, нали, следователно може би дойдат и резултатите. Не е важно за мен да хвана някакви първи, втори места. Важното е от 4-5 хиляди гълъба поне да съм в 30-ката, поне един гълъб да влезе. Първо място не ми трябва. Понеже имам млади гълъби, които все още, повечето ми гълъби са млади и все още не са сменили главните си пера. Цялата им сила ще бъде 2015 година. До тогава ще имам и други нови попълнения. Мисля, че другата година ще си покаже изцяло силата на тези гълъби. В момента имам 3-4, които миналата година летяха до Кула. Горе 430 км добре се справиха. Изоставаха от първите гълъби. Тогава бях в Торнадо, в момента съм в Полет Варна. Изоставаха от на Торнадо гълъбите от първите, изоставаха на около 5-6 минути от първите гълъби. Нали, след 250 км говоря. Тогава съм забелязал, че моите гълъби от холандски линии тогава започват да летят най-добре. Общо взето това е, няма, нали, нещо, което и вие да го нямате, просто всичко е до знания, до самите гълъби, може би какво трябва да им се дава и така нататък, за да бъде всичко сполучливо като състезание. И това е. Общо взето. Да се надяваме, че ще загатнем за нас. За гълъбите, които са ми подарени от добри гълъбари. И както казах, имам добър треньор зад гърба си. Състезавам се и с негови гълъби. 12 броя негови. Не е нужно, нали, да споменавам името на треньора ми. Просто ще спомена един от неговите гълъби, който се казва Шумахер. И ще видим какво ще се случи от тук нататък. Това е за сега. Ще летят 2-3 Шумахера при мене, но все още са млади, няма просто какво да се случи. Не може да очакваме от тях целен потенциал. Другата година ще бъде забавно. Според мен на 100% ще имаме пълна енергия в гълъбите и въобще ще са подготвени като цяло, когато сменят всичките пирушини по тях. Сега ще летят с бебешките. Както казах, и миналата година съм много доволен, нали, от моите гълъби, холандски гълъби са на 5-6 месеца да правят от първите гълъби на Торнадо по 12 минути, по 6 минути. Това е за мен успех.
300 км, на 400. Сега ще ги видим и тази година, макар че няма да са подготвени, общо взето. Защото, макар че хубавия гълъб, няма значение къде е летял миналата година. Просто сега обръщаме посоките. В момента тръгваме нагоре. Рамнико Сарат, тръгваме нагоре. Бърват, Дарабани, просто обръщаме посоките. Но на един добър гълъб не би трябвало да има проблем обръщането на посоките. Ако си е добър гълъб, ако го има в главата или ако всичко е компаса му наред, трябва да покаже хубави неща този гълъб, бързина, въобще всичко, което иска един гълъбовът от пощенския гълъб, трябва да го покаже на състезанията, така че това е общо взето. Господа гълъбари, пожелавам ви успех за 2014 година на всички. Както ще кажа, на никой не завиждам за гълъби, на никой нищо. Какво да ви кажа, успех ви пожелавам. И това общо взето. Ще се видя и моите попълнения от холандските гълъби, които съм ги скарал. Съм дал на калиманци 2 гълъбчета. С номера 17399 и 17400. Поредните номера. Това са от моите разработки, които бяха добри, сполучливи на 5-я месец, както ви казах, на 5-6 минути от първите гълъби на другия клуб, който бях член миналата година, но само тренирах. Не съм засичал. Едва от тази година започнах да ще засичам. И да се надяваме. Живот и здраве, някаква дипломка, нещо хванеме. Там някакъв асов гълъб, нещо. Второ, трето място. Пожелавам го на всички. Все пак и това е. Довиждане, както казах, успех на всички.